Може би по тази причина се губи голяма част от информация. Но така че много грешно отирах. Отговорът на този въпрос е, че просто човечки народ тръгват едно и също място. И те имат едно и също знание, едно и също представи, едно и също познание. Едни и същи баби и дядовци са ги разказвали тези неща. Нали? Слушаме музиката на Балканския полуостров или приказки на Балканския полуостров, те са едни и същи. Малко поизменени, в Сърбия, тук, там, но са едни и същи. Сме тръгнали от едно и също място. Така че това е нормално. Значи, тук обаче перверзното е, че те казват, аха, те са го заимствали. Ма няма, що трябва някой да го взаимства? Те тръгват едновременно. Кой да... Нито един е крадел от другия, нито другия от другия. Сега виждали сте днес, видяли сте една катастрофа, прибира с единият вкъщи, разказва едно, другия разказва друго. Всеки си е видял като собата от гледна точка. Според единият виновен е жената, както нещо отговоря по телефона, другият виновен е ли кое. Прибират се вкъщи, зараждат два разказа за катастрофа на Шипченски проход. Двата са верни, според това, който разказва. Никой не лъже. Но са две различни гледни точки. Всеки със своите си, то, който разбира от коли, ще знае, че използва думата спирачен път, изтъркани гуми, мокра настилка. Докато другия, който не разбира, ще каже, бе, тя беше зацепа, нека и го хакна отзад. И... Така че това е сурите, това са главите на Корана, носят наименование на библейски личности. И то най-вече от Стария Завет. Юнус, например, е пророк Йона, това е 12-та сура на Корана и прочее. Тоест, почвам от там, с което искам да ви кажа, че безспорно в основата на исляма до голяма степен стои старозаветното откровение. Не напразно се говори за трите монотеистични религии – юдаизма, така ги поддържат юдаизъм, християнство, ислям. Чисто като говоря, не говоря за идея, не говоря за Христос, не говоря за предвечност на Бога и така нататък. Говоря чисто като литература. Нещата следват така – старозаветно откровение, новозаветно откровение, Коран. В този смисъл Корана е като най-нова литература, има тази привилегия да щипне и от едното и от другото. Тоест в исляма Стария Завет е много сериозно застъпен, с почти същите действащи персонажи, естествено по различен начин звучат имената им, но така е, че в исляма Стария Завет си има своето място. За други религии не се ангажирам да ви да говоря, защото просто не съм запознат. При самите юдеи авторитетът на Стария Завет отдавна е отстъпил място на по-късната тяхна религиозна литература. Тоест, и то някакси е нормално. Значи те имат Стария Завет, те го наричат Танах. Защо? Трети първи буквички на трети дяла, които поехме с вас. Тора, Т, Невиим, Н, Кетовим, К и Х, тя е една и съща буква. Танах, трети буквички образуват наименованието за този свещен сборник. Проблемът е, че този старозаветен сборник, който те и до ден днешен възприемат почти статут на конституция, регламентира, т.е. не регламентира всички възможни житейски ситуации. Т.е. обществото се развива, а писанието остава до тук. Те започват да водят уседнал начин на живот, започват да имат различни политически формации, структури, партии, започват, ако щете ли, хвастото, което преди това не е регламентирано и така нататък. Т.е. появяват се нови реалности. С появата на тези нови реалности трябва да се появи и нов тип литература, която да ги обяснява. И в този смисъл се появява Мишната, това е преданието, което по-късно е записано, което преминава пък в Талмуда, има и друг тип литература, Тосефти, Гемари и прочие. Този тип вторична религиозна литература в един момент става много по-актуална и използваема, отколкото самото писание. Така че те си имат писанието, което употребяват в храма, в синагогата, като богослужебна литература, като четива и същевременно обаче в живия живот за тях е по-актуално това, което пише в Талмуда. И по-важно, и по, бих казал, нормотворческо. Защото там в Талмуда са заложени нещата, които де факто се случват. А то в Талмуда има такива древни предписания, например, при Гроздобер, колко зърна или какви зърна попаднат на земята да се оставят на бедните и на вдовиците. До такива детайли се стига. Тоест, в практичната част на живота Стария Завет не им върши работа. Върши им работа новата религиозна литература, която се развива. Сега, какво е отношението, т.е. те как възприемат нашето възприемане на Стария Завет? Ами, значи, аз съм се наслушал на много неща тук.
дори се развиват някакви световни конспирации, че видиш ли юдеите си променили Стария Завет, само да заличат ролята и мястото на Месия. Не бива да прекаляваме толкова. Разбирате ли, просто евреите смени думата девица с думата млада жена, защото искали да подронят авторитет на света Богородица. Сега, окей, може така да се мисли, но в онова време всяка млада жена е като девица. Ако не е девица, тя не само няма да е млада, тя няма да е жива. Разбирате ли, че някой път се вглеждаме и търсим такива неща, които от наша гледна точка си днес са проблем, съществуват като проблем, но те не са проблем тогава и никога не са били възприемани като проблем. Кажеш ли млада жена в онова време, в онова общество, то означава девица. Сега може да звучи да смешно в някоя гимназия да го кажеш, но тогава е било така. Защо трябва ние да се опитваме нашите проблеми, да ги по някакъв начин да ги вкараме в онова време? Няма смисъл. Значи ние създаваме проблем, на който просто се опитваме да отговорим и не можем. Това е един от примерите, който тръгнахме при новия превод. Имахме един консултант, германец, и стигнахме до този въпросен текст с девицата. И той вика, да, няма, какво значи девица? Пишете млада жена. Ама ще пишем млада жена, те ще не избият тук. Той вика, да, няма, тя млада жена е девица там. И така е, наистина е така. Замислете се. Значи ако не е девица, тя го пита. Тази литература, която аз съм чел, значи в Богословския факултет има една библиотека Библика, в която имаме цял сектор юдаистика. Тоест, как юдеите днес пишат за Стария Завет и по какъв начин задържат юдео-християнския диалог. Не смятам, че има някакви притеснения. Това е осъзнат факт, християнството от 2000 години. Какво може да се промени от вчера до днес? Нищо. Тоест, те живеят с мисълта, че има християнски свят и ние живеем с мисълта, че има юдейски свят. И просто тя да живеем с тези мисли. И пак казвам, ние използваме тяхната литература. Не става дума за някакво, едва ли някаква благодарност, който сега да благодарим, че имат тяхната литература, но става дума за това, че трябва да осъзнаваме тези реалности и трябва да се съобразяваме с тях. Тоест, това, което се случва, те са го правили. Дали ни харесва или не ни харесва, това е друг въпрос. Аз тук не влагам никаква емоция. В момента говоря като научен работник. Ако трябва да говоря като християнин, ще говоря по друг начин. Защото като отидеш в Палестина и по светите земи, той ти плюе в краката и вика гой. Кой е обидното наименование? Значи те са Амим и Гоим. Ам е избрания народ, а Гой са езични. Това е като Гилор в Османска империя. Така, значи това е друго. Там вече почвам да говоря доста по-емоционално, даже съм готов на саморазправа. Но когато говорим от научна гледна точка, няма емоция тук. Тук има факти. И те са такива. Юдеите възприемат нас, християните, като съвсем нормални ползватели на тяхната литература. Сигурно не са съгласни с много хипотези. Знаете, че те много не обичат да им бърникат по земята, не обичат да се докосват до разкопки и така нататък, защото това е оскверняване. Така че в това отношение малко и ми идваме като натрапници, особено археолозите. Но в крайна сметка в сферата на науката върват ръка за ръка, копат, намират ръкописа, изследват го заедно и заминават. И правят изводите.